Идеята при първото събитие е да се покажат инструментите за популяризация на бизнес, услуги и продукти онлайн с нулев бюджет. В интернет има доста инструменти, които позволяват това нещо да се случва. Може да се направи сайт с абсолютно нулев бюджет и то доста бързо. Има такива готови платформи, които позволяват с безплатни теми и много бързи и лесни настройки да се направи онлайн сайт, дори онлайн магазин с нулев бюджет, където можем да продаваме своите продукти. Това би изисквало само време и някакъв вид знания, които не са в никакъв случай строго технически или невъзможни за обикновен човек да го направи. Идеята е, че може интернет маркетинг с нулев бюджет или нулевия бюджет да е част от целия микс на фирмата или на компанията дори и да не е изцяло да се прави бизнес с нулев бюджет. Или първо да се изтегли, да кажем, да има приходи чрез нулев бюджет и след това те да се реинвестират по някакъв начин, което при всички положения е за предпочитане. Това означава, че вече има работеща система, която изкарва пари, вече инвестицията е окей.